Александър Томаш, след двубоя съседа Велико Търново, тук в Велико Търново, господин Томаш, мнението е за матча по Галачева. Влезнахме по най-добрия начин според мене, контролирахме всички събития, докато не допуснахме най-индивидуална грешка и не вкараха гол. Ние имаме колебания след това, но мисля, че пак бяхме отбора, който се опитваше, който искаш да играе футбол. След червения картон не искаме да го коментирам, не имаме работа, така. На полувремето още направихме две смени. Ние имахме инициатива, създавахме доста ситуации. Не можахме да отбележим. Въпреки това успяхме да отбележим гол и пак. Като отбор няма забележки, но индивидуални грешки, които ни костат точки. До тук мисля, че изиграхме един слаб матч, предния кръг. Срамна загуба. Но при всички други матчове мисля, че нашия отбор беше отбора, който се опитваше, градеше, играеше футбол. Нещо, което не съм доволен, това са резултати. Бягат ни резултатите и трябва да анализирам къде, защо и как. Дали сте казал, че детайлите са най-важните, така ли беше и днес? Поред мен лично да, тъй като буквално един миг лише мача май. Естествено, че детайлите. При един на един ситуации вместо се е поведен по-удобна топка. Така че това ще го остане за футболистите, но разочарован съм от резултата. Но не мога да не бъда така, не съм недоволен от футболистите, защото те се опитваха и се стараха. Паузата за национални отбори в подходящ момент ли идва предвид двете поредни загуби, така за изчистване на главите и тренировъчен процес, разбира се? Никога не е подходящ момент след две поредни загуби, но се надявам, че ще имаме време да поработим за тези детали, които ви казвате, за да може да подобрим корено начина си на отиграване на ситуация, които водят до контратаки срещу нас. Окей, благодаря.